Знаеш ли къде губиш публиката? Най-големият кошмар на терапевта, а и на всеки, който говори пред публика, е да усети, че губи нейния интерес. Днес искам да ти помогна да разбереш къде губиш публиката и как да си върнеш нейното внимание. Ето най-често допусканите грешки. Първо, разказваш твърде дълги истории или се отклоняваш прекалено от темата. Второ, фокусираш се върху това какво трябва те да знаят, а не какво искат да научат. Трето, не говориш техният език. Нямам предвид, че говориш на френски, а това, че не подбираш изказа си спрямо аудиторията. Четвърто, говори само за себе си или обратното, не си съпричастен с историята. И пето, не подбираш езика на тялото си. Да, това си е чиста наука. Какво да направиш ли? Просмени ги, смени темата, промени нещо, подкани ги да задават въпроси, да напишат нещо, каквото и да е, само да се събуди. Ако искаш да ти разкажа още за това, къде губиш публиката и по-важното, как да я задържиш, заповядай на нашия 3-дневен workshop "Трите стълба на успеха" на 15